στα χώρα αυτό σημαίνει για τον ρεύνο. С който играем в FIFA, както виждате, обаче сега се сетих да снимам на втора, на петата ни игра. Ще изиграем още 4 игри, сигурно. Сигурно, колко игри още искаш да изиграем? Не, окей. Буквално миналата игра бях първи. Да. Хубаво, тук няма съди, тук просто гласуем за комбата. А Маритон си? Да. Ай да! Аре, фокен синхрон. Той се тръгна. Поне, брат, аз ти фармя точки. Макар да са малко, аз ти фармя точки. Аз някакъв пален дебил ще пия този чок джек, брат. Този белек ще бе. Хоран го там, да. Това пак... Между другото ще ми най-тъпло, ако с... Аз ще за друга. Ма той е тоя снякъде. Ма той е тоя снякъде. Ма аз съм с тях, след тях, с своя кристал. Който кристал, брат, гласуват всички за него. Не, няма. Не, аз съм фунах на 100. Ми, тук не аз съм никак топ 3, брат. Трябва мен ли го казва? Thanks everyone. Брук, кристал и то с шарен. Ето, брук, сега ще е кристал. Шарен и сега ще е кристал, нали? Не. Кое? А то след чашка. Другия шарен. Еми... Аре, лето, къде ме трябва нови комп? Аре. Аз се сетих какво шаше. Аз ако слуша Брутус, брат, при мен ще е яко. На третия рунд. Не знам, имам чувство, че... Нали знаеш уния сокове, деца като вината? Деца... Такош. Да ги... Цено къса качеш, мичка. Чакай. Тъй, аз май ще бъда Майдъс. Бати, да твори. Оооо... Вера, долу му ги виси. Ой, да, аз му ги измислих, брат. Моите е готи нагоре, долу. Така, сега си измисля ние, мол. Така... Моите скъмба е много добро. Как успях пак да се сетя с Майдъс? Хора, ако успея и в последните кадри, ще опитам да добавя там миналата игра, где спечелих. Нали, Sling Strike, всичките игри беше един път само на трето място. А пък аз бях един път на второ, на трето. Не, бях два пъти на второ, един път на трето и един път на първо. И един път без първо. Кажи ми, кай си колко? Моето е страшно. Ма, моето как е? Бил, по-добро, моето. Сега гледаш как буквално цялото лъби гласува за мен, бро. Аз... Само още от, сигурно от първия рунд, първото комбо ще ни добре, брат. Сега гледаш как сме миналото лоби. Ти ще не готина.
На школу имам... Блек, ако имам найтовете всичките, бих сложил Black Knight, Frozen Red Shield и хирката на Red Knight. Хирте Knight. Те хора, мой има последвачи между другото в Instagram. Пиша са тия до фронт дружба. И... Да. Ще ме видиш как ти идеш. Може да обсъдяте хора и всички, че хора, които ще видят на който са файта ти е проби. Най-вече ще ти. Чото... Кога се пише в YouTube чан за време? А, им как се пише в Fortnite, само че без доната. Ти ли се сега? Да, не. Аучи лаги! Аучи рао баква! Ой, то е... Банана е на аз съм за то. Чай, то с атрактивния дърк. Аз съм с фиштика, брат. Аз съм с фиштика. След хамара е за мен. Виж го фиштика колко е грозно, брат. Е, ти не си ходи с него. А? За мене? Да. Аз сам. Брат, аз пак съм умра, то си има някакво бъдя. Ево, то четвърти се знам. Брат, всички са дебилни. Колко ни го са за мене? Нито ми се бръд на комбо, нищо не се ми такова. Нали, напишете така. И колко хора гласуваха за него и колко за мене? На фишто гласуваха трима. За тебе бе хора за мене. За тебе сме двама. Бах, че ли го приемите са? Аре, аре! Аре, аре! Пич! Не можеш да забавите. Та са ора на нома кейто обаче, три ора. Аз тем приора. Ко да бажа, че си раздава? Ще бомба на мърбре. Тебе кефи ли то той? Ама ми е спортменско. Разбирате, нито я не стоях няма то. Виж го, кое му сух разважа, баба, сигур. Синя лента никъде не виждам, черво никъде не виждам, касяво никъде не виждам. Виж при мене, имам черво с чържен. Малко нямаш зелено, макарай. Абе, не смайна толкова, това малко. То си добър. Ще бам банана. Виж го банана, брат, виж го какъв е. Исъх си банана. Те е добра. Майса са малко е. Да. Ник би са любовни бе, брат. Ня, ня. Ще го спомнят. Те малко те помогат. Добре, ден тебе го спомнят от 4-5 човека на мен от мама. Бе, тебе. 4 човека. От мен е от мама. О, ти пся. Тя пак сама снякаш и ще го спомнят само от 4. Добре. Твоето вече се връзва едва повече хора, бананчо. Не, банана само с лизицка и мисаки. Йочи, само един го се връзва, другия. Брат, много добре го вързвай така. Брат. Цялото лоби гласува за тебе без... Видяли си колко яко видите? Добре, брат, днеска определено ще ми гледаш клипа. Днеска като кача клипа, утре ще го гледаш, ще изкипиш много честно, ти казвам. Така много изкипиш. Брат, бе, банана. Ето, да сме, да. Уви си така жълчо, брат, виж какво там дем дете, жълчо, бе, гледай се. Да, не се справи. Ало, банана. След хамара. Буквално моите комбо мога да влезе.
Ма банана виж, виж какая из меня банана, блин. Я с тем приорал ратом, там главное. Но лучше убить антосаура. Аре, квефрит. Брат, цялото ми го слоя за тебе, честно ти казвам. Без соли. Не, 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 брат, е но... Чакай, там е ли няма да седиш? Аз ще взема дръмгана. Аз ще взема дръмгана, ако го има. Сетих се. Знаеш какво ще? Ще се спорвя, че ми шангата. Те едно ям нещо. Не, чакай малко. Не, ето път не мога. И... Аз съм чист майнес, брат. Буквално съм си чист майнес. Аре да играем само двамата без Емир, брат. Не го искам този. Да, да. Лёхман. Я? Press the button before grabbing item. Ага, ага, ага. Бързо! Бързо, че идва нов item. На фрунт. Аз съм втори, понеже да се знам. Бихо! Я бананч. С банана много там рази обаче. Сега с този... Банана на ешко направи! Йорди, банана на ешко направи! Вие много се измразихте, брат. Абе, аз съм. Ти ще аз съм направи. То не съхива, брат. Ще има. Так, че това се пише, наре, наре. Он няма да сам... Остана при всички. Остана при всички. Ге. Как го сули? Тук сме само двама за тебе, брат. Моето добре се върза, брат. Между другото, моето наистина много добре се върза. Добре, как е такова? О, това добре го измислите. Не, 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 Како ма сулиш, бе? Не заобичах ми. Не се бе заобичах ми. Така. И да видим, сега кои ще са. Не да съм на топ човек. Ти ще на топ човек. Тук бях на топ човек. Между другото, да. Сега гледаш как следващата игра, брат, съм срещу тебе. Така, Линкс. Хе-хе-хе. Аз? И са ти, и са ти, и са ти. Да. Брат, мен ви стоиха повече хора. Хе-хе, как се ляра. Абе, иди до. Аз съм с една точка, брат. Чека. Не, не, не. Аре, return to lobby да сменим комбатата. Или по... Не. Сменяме ли комбата? Да, да, да. Не, не, не. Отеч. То не ми дава вече. Аре, аз пак вземат... Аз пак съм стиком. И сега гледаш как някакви всички са мега дефалтките, брат. И всички гласуват за дефалт. Ти ще е много яко. Телефна ли? Телефна ли? Да, че е много.
Да, да. А, слев на, чё ходит? Ты, сменяем комбата и это ещё и последняя игра. Да, да. Не, а там ты комбо. Настюгу сменяем мыть. Да. О, всем она якая идея, брат. И Саша, разберись, как вас сам травера дали вам твой спрей. Травера дали вам спрей. Спрей я. Ну, и мам так, окей. И Саша, разберись, как... Заполнить хора. Наш кому дата? Боди банан. И Саша, и Саша. А всем идея вечер. Пари, бебра. Вечер мам идея. Аре, кажись, просто идея то. Давай. Чакай. Им кажись идея то, ре? Да. Е, кажи, ре, аз мое да си... Ако ме изкефиш, ще сме не скина, не се знаеш. Айди кажи бе. За пилето, да станеш пиле. Аз разхожил емолта на пиле. И ще се смея. И после ти имаме да слушнете емолта на фри на пепо. Копи райда корн дете. И да играеш в ней си върхте дете. О, добре, ти ще яка идея, ти ще яка идея. И двамата ще получим повече хора. Така, кирката ще сложа ето с чина съм я цъкал. Venom Blade. Че я го сложа, той е малък. Един обман, бре. Чакай. Събием ли, Йорди? Аре, давай. Тъмън, че моя агент се връзва с емота. Кой е? Чепор! Какво? Да видя дали имам емот с детто. Да, имам. Окей, то е добре. Аз ако бях Dark Bomber, ще да сложа на Dark Bomber, примерно кирките на Sky и нали примерно Dark Bomber и да има помоня, ето отрезвам и Dark Bomber. Да, ако ги имаш 6 дяя. Идваш? Чакай. Да ще го пуснем. Да, също. Трябва да слагаме ти. А, мен защо не ма пуска? А, пусана. Ама ако са паднем един срещу друг? А? Живи, здрай. Е, мога да ще направим ти за се мога. Да, ти ще се вържи. Бре, деба, кажи ми какво са бръзва с тези комбо? Серво. Да. Да, ме първо... Аз съм първи. А, аз съм първи. Аз съм първи. Какъв беше?
Какъв е шанса, бе, брат? Брат, много ме скипи, какъв е шанса? Викам си, всеки рунд, сега ако съм срещу тебе, брат, и не се падам. А викам, сега ако съм срещу тебе, ще е много яки, че срещу тебе се падна. Какъв е шанса? Много клясам. Не, не, трябва да го разбавам. Иде за кой? Аре, за кой бъде по-малко? Ти се мочите първо, ще гледам, брат. Добре, значи, моето е... Едно, две, три, четири, пет. Моето е на пет. Едо. Хайде, дубена пътка, дубена пътка. Аз търсех ти. Аз бях много капа, защото търсех тя работа. Харли Куин и той са на его тъщи. Брат, си двата някакво яко, брат. Да, аз имах по-яки комбата от своите, ти има и проблема. Ти аз имам три купени скина, ти имаш един. Ти имаш три батъл паса, аз имам три скина. И сега трябва сме едни първи със емоти. Ето ние сме. Аре, аре, аре. Ама първо аз те гледам тебе тогава. Добре. Ще бам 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 бам. Мада ти. Не знаем колко хора сме обаче. А при мен май бяха четирима. Ама скъп нас мисля. А те май бяха четирима. Ама като нас мисля, че една доска реално бяха на работа. Да се броя. Я то скоро вам прави. Ко подскачаш на тисера? О, ти е добро, бро. Те са и ти. Ти е добро. Не! Айде, круто! Ти е добро! Мой стрелял за ядра. Глупо, оттече ми жил. Тема. Айде да изграем още една игра. Ако трябва има там? Аз се че ко трябва. А, е, Грут. Аз тям при Грута. Аз тям при Грута. А, чакай, тук го не е. Аз смете, че трябва да чакам да отворим магазина. Е, ми, сега ще го не трябва. Аз го на пътка, бе, бе, бе. Е, сега след това... Аз го на пътка. Това са още двама. И след това е... Ти, а пак аз не знам какво да взема, брат. О, този е добър, този е добър. Това е само 4-6. Аре. Аз вече по. Аз вече по. Аз вече знам кой ще направя за тебе. Тя е малко да намеря дабл. Ако има такова. Ето ви. Аз ще бъда като агент, ако има и само един пистолет. Ако има един пистолет, че е добре, бе, брат. Има, има, има. Аха. Бач, бач, че не се връбва. Я. Трябва да смениш рапа. Не знам.
Не, вы измыслите добрый брат. Брат, видишь, патроны на хвартов добыта, видишь? Я? На меня не покажу, на тебе не покажу. На меня не покажу. Боне лес. То я фа... То я нечто син. А, заради ламата. Это все добре. Ти дой, намер някак те мога убити, после случайно ни подпредат. Някак друг е мога, мисля, една граната и може да е да е мога отпочваш нея. Не! Да намеря тъпата, да намеря тъпата ти граната и загубих една точка. Я, при мене излезе ли, че ми е болнал патронажа? Самоубиец! О, ако го беше тая много с гранатата, щеш да е добре. А ето, Харли Квин, ако го беше тая много с гранатата, щеше да е много яко, брат. И сега гледаш как и двамата сме на топ 1. Аре, аре! Да видим кой ще има повече точки от нас. Харико? Да, между другото хвърнато много добре не сте. Така. Бра, бра! Ако сме ни? Явно. Значи, чакайте тук да видим кой ще има повече точки от нас. Аз. Трето място! Да. То, защото не е лепна. То не е лепна. Типа тая лойка, ти си на четвърто. А не, аз съм на четвърто, ти си на пето. Дай ретърн, той би си измислил някакви други яки комбата и да се приключва. То просто пак имам повече точки от тебе. Добре, я тази да спрежда с това, какво ще кажеш. Така, то с път ще цъкам, ще си мисля някакво повече. Не, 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 аз между другото си направя моята идея. И сега ако пак сме, не знам. Тен. Без банбинг. Може да е малко тъпо, ама. Какво ще стане? Той го взимаме тези за кеф. А той го махам. Ах, ти се сила от джакета. Не съм ги взял.
Моето е добро. Те го снаряха соки да вода. Зависи кое пусне. Къде си? Знаеш, каква ми е идеята? Каква, мам? Днес съм мисля клас? И ревър. Мама, чакай. Тази? Хе-хе-хе, ти е добро. И също така. Добре. Мисля, ако пак сме един срещу друг, не знам. Брат, виждам много ляд комбо, там много малко хора го са. Вижте, аз те са дед твори поратално с дама, че с фейт беше ли яко? Фейт беше яко? И той. С дед пул на ета харесаха обаче. Брат, петима, шестима сигурно гласуваха за тебе. Той ти е най-високия вод. Демек, твоя вод е бил повече от моя. Чот моя е 5. Ма пак имам повече точка от тебе. Добре, респе, фукаш, фукаш, фукаш. Не, съм фукал. Фукал, фукал. Най-сетне разбрах в кой съм по-добър от тебе в Fortnite. Не, просто Fortnite. Не комбинира. Да, ти! Буквално, ако мисъкъл си... Ако играя срещу мисъкъл си е много яко. Как съм срещу него баш? Не съм. Ако пак съм срещу тебе, не знам. Аха, съм пари пари. Аха, пари пари. Аха, пари пари. Злат не срещу люд. Срещу жълт. Чаги, зарейте фото. Друг брат, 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 вече когато си и ти трябва да се правиш с някой, ако хареса ми другия повече до него да бъде. Няма да вече трябва. Вече е рог. Окей. Ако се хареса повече комбото на другия, го бъде за мен. Няма съм срещу ми съкоса. Аз тям за него. Брат, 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 цял жълт тура, брат, не стоя. Целя жълт много за това. Брат, брат. Нека почвам замата, брат. А. Буквално аз съм с ми съкос комбо. Ти ще го сой зоня, брат. Мен не ми е проблем. Защо не гласува за никой? Само аз гласува за теб. Кой на те другите ще им стане и ще им стане пишката и сега? А!
Бързо до кой... Причерняли ли те? Причерняли ли те? Да. Моли! Всички бяхме... Всички бяхме при тебе почти. Бра, тук ако го спечели са кефа. Аз към си топ 3 най-много. Топ 2. Май. Дърче. След малко е мисъкъл съм между другото. Айде е то, че не почка. Аз буквално, ако бях срещу мисъкъл съм, знаеш какво ще я да направя? Да застана срещу него и да рева. Че е ревно? Аз съм с всяко кома. Та сама. И съм с... И с кой бяха? С кой бях? С няма. С лагуната. Да, да. Трябва да гледа него пошла. Няма от чага. Искаш на прайка ли? На, изказвам, ако купиш, няма. За тебе, бе! Не! Аз съм скоша, бъде. Чарч, има ли? Чарч, чарч! Майде. Да че има ми тъпата игра? Аз ще взема гранит лаунчер, защото е подобен. Брат, много ми се играе, то искам... Аре да изиграем още на последна игра, брат. Не, аз ще... А, след иначе, аз ще изиграем ще една игра. Не да, при тебе помахиш. Не за гълз! Тате! Ти добро ли бе, чубач? Мал. Да, ама кой е хората? Не ли бъдва? Да. Всъщност не знам. Не, повече да хвърна. Не, ти до голям паркур стоя. А после ти... Е, то сме открадна миналата идея, по-миналата идея, брат. Да пъти върху, като ми го пренеш. Да. Дали ми са коса? Не, че той ще е дърна. Тя пак подърна и не е дърна. Аз тя при този. Тот па и този дръмгана. Давай, селек, не вменя. Давай, удри, удри. Аз с кой бях първи? С командото? Не, с... Да, не, не, май беше с... Много са бях втори и трети. Много, много, много. Да, с командото май беше. Кой ще направи приятел? Ти едно е смешно прави прави. Аз ли? Ама най. Не, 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 не. Не, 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 не
Так а сейчас на мас. Я съем на год, ну и на якой дема кокша, яка ли разом. Кокша останет ли разом? Пусти стана! Да, просто нас кто-то сыграл все процака. Тиши на вторую. Тиши на первую. Еп. Тебе здравно, Зверди. Но. А тычечки. А сам на последну? А, не, на сам на предпоследную. Ай, хорошо, ты еще от нас было не хорошо, все, скоро. Ай, бай-бай.